Партиите от парламента готови да подкрепят кабинет на Има такъв народ. След консултациите при президента, от партията остават без отговор дали са готови да изпълнят втория мандат. Ще направим това, което сме казали. Президентът Румен Радев е категоричен. Няма да е архитект на бъдещото управление. Отговорността за управлението на България тегне върху това правителство по силата на българската конституция, докато премиерът и министрите не предадат ключовете от своите кабинети на следващото правителство. България ограничава вакцинацията с AstraZeneca. Тя няма да се прилага при жени под 60 години с повишен риск от тромбози. Какво е решението за хората с поставена първа доза? Здравейте с новините в 18. Президентът ще връчи утре в 13 часа мандат за съставяне на правителство, а днес държавният глава проведе консултации за съставяне на кабинет с парламентарно представените партии. От ГЕРБ заявиха, че може да не внесат състав на ново правителство, ако не осигурят мнозинство. Остана неясно и дали Има такъв народ ще предложат състав на Министерски съвет, ако получат втория мандат. Каква е позицията на президента Румен Радев и кой какви позиции застъпи от парламентарно представените партии? Вера Александрова е на пряката ни линия. Вера. Добър ден. Президентът Румен Радев започна конституционната процедура, чиято крайна цел е 45-то Народно събрание да излъчи ново правителство. В рамките на днешния ден той разговаря с ръководствата на парламентарните групи в новия парламент. От ГЕРБ СДС потвърдиха, че ще предложат правителство с премиер Даниел Митов. Не изключва това, че възможността да върнат мандата, ако разберат, че нямат нужната подкрепа. Дали Има такъв народ ще предложат правителство, ще разберем, когато получат мандата. Потвърдиха, че коалиции с партиите от статуквото няма да правят. Ако се стигне до трети мандат и той бъде даден на БСП за България, левицата ще свика ръководните си органи и ще реши как да процедира от тук нататък. ДПС напомниха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ и БСП биха гласували за правителство на трите нови формации в парламента. От Демократична България ще подкрепят кабинет на промяната на Има такъв народ, но след отговорни разговори. Изправи се мутри вън, настояват за правителство на партиите от протеста. Още от днешните консултации вижте в репортажа, който подготвихме с Деси Маркова и Милена Кирова. Още в началото на срещата президентът Румен Радев и председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова си размениха остри реплики. Държавният глава каза, че страната е в тежка здравна, икономическа и социална криза, а премиерът е в оставка и в отпуск. Да напомня, че отговорността за управлението на България тегне върху това правителство по силата на българската конституция, докато премиерът и министрите не предадат ключовете от своите кабинети на следващото правителство. От ГЕРБ СДС реагираха, че на изборите са събрали най-голяма подкрепа, а президентът даже не ги е поздравил за това. Десислава Атанасова заяви, че ГЕРБ СДС са наясно с отговорността, която носят и са готови да предложат състав на нов кабинет, който бързо да започне работа. Ние сме готови и за опозиция, и за управление, и за служебно правителство. Били сме и преди в подобна ситуация, не ни е страх, както чуваме, че някой се опитва да втълпи. Държавният глава подчерта, че са необходими отговорни действия и ясни принципи за съставянето на нов кабинет. Заяви, че той не бърза с формиране на служебен кабинет. Искам да разсея някои спекулации напоследък, че аз бързам с служебен кабинет. Напротив, аз изтъквам какви са предизвикателствата пред страната, които търсят решение в възможно най-кратък срок. Така че всички ние трябва да работим така, че възможно най-бързо и оперативно да имаме действащо, редовно, отговорно с необходимата подкрепа правителство.
На брифинга след консултациите от ГЕРБ СДС не изключиха и възможността да върнат мандата без да съставят правителство. Ако имаше тема, която беше обект на консенсус, това е, че България колкото може по-скоро трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. И съзнавайки, че ние дължим знак на всички хора, които са ни подкрепили, да излучим правителство, ще преценим дали трябва то да бъде внасено в Народното събрание, но България трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. От ГЕРБ СДС потвърдиха и днес, че биха дали знакова подкрепа за кабинет на втората политическа сила с няколко депутати. От Има такъв народ са щастливи, че президентът Радев спазва законите, а не ги тълкува. Държавният глава каза, че към тях са отправени очакванията на българските граждани заради това, че събират най-голяма подкрепа в парламента. С гласа си българските граждани отредиха изключително отговорна роля на вашата партия и в 45-то Народно събрание, и в цялостния политически дневен ред на страната. От формацията на Слави Трифонов и днес потвърдиха, че няма да подкрепят кабинет на партии от статуквото и ще дадат конкретни отговори относно тяхно правителство, когато получат мандата. Този отговор ще ви го дам, когато мандата изобщо стигне до нас. Знаете, първите, които получават мандат са ГЕРБ. Те трябва да решат. Ние предварително не говорим какво ще случи, ако или... Всяка една политическа партия, която да е тя отишла към парламента, трябва да е наясно с отговорностите, които носи. Отговорностите, които носи, са ясни, както и трябва да носи отговорност пред хората, които са и гласували доверие. Затова ще завърши с това, че ние ще направим това, което сме казали още преди изборите. Благодаря. Президентът Радев определи като важна ролята на БСП за България в новия парламент, заради хилядите българи гласували за тях. Според него, левицата може да помогне в намирането на баланса в новия парламент. Вашият дългогодишен опит и традиции в парламентаризма в момента са изключително важни за намиране на баланс между изключително амбициозният законодателен дневен ред на 45-то Народно събрание, предвид внесените многобройни законопроекти още първия ден, от една страна, и очертаването на времевия хоризонт за съставяне на правителство с солидна парламентарна подкрепа. Пред журналисти Нинова отново повтори, че няма да подкрепят кабинет на ГЕРБ, а за кабинет на Има такъв народ ще гласуват при определени условия. Каза, че президентът не им е казвал, че на тях ще връчи третия мандат. Това какво мислят Има такъв народ за нас е тяхна работа. Повтарям, ако те ни поканят на консултации, ние сме готови да разговаряме по политики в 4 направления. Ако не ни поканят, на добър час да опитат с някой друг. Ако третия мандат дойде при нас, ще съберем своите структури, ще решим какво да правим, но ще се съобразим с 7-дневния срок, който е максималният за това решение. Президентът попита ДПС каква ще е позицията им, ако получат мандат за съставяне на правителство. Отбеляза, че ДПС са партия с дългогодишен парламентарен опит. При определена хипотеза, само подчертавам, стои въпрос и за трети мандат. Така че ще бъда благодарен да чуя вашите виждания. От ДПС напомниха, че са разчели вота на гражданите като желание за промяна. Смятат, че моделът на правене на политика през последните 11 години трябва да се смени и трябва да се спре с омразата, разделението и агресията. Няма да подкрепим предложено правителство от ГЕРБ или от БСП. Ние изразихме и нашата готовност, че бихме подкрепили правителство, предложено от новите партии в Народното събрание, при ясна програма, при ясни цели, ясни инструменти за постигането им. Мястото на Демократична България е важно, защото в нейно лице десните избиратели отново имат свое представителство в българския парламент, смята Румен Радев. И поиска да разбере позицията им как парламентът да приеме важните внесени закони, но и да успее да излъчи правителство. Аз искам да се познае с вашето отношение по важния въпрос за намиране на баланс между амбициозни и неотложни задачи и време.
Като пета политическа сила в парламента от Демократична България не се виждат сред политическите сили, които могат да получат мандат за съставяне на правителство. Според Христо Иванов, мнозинството е гласувало против управление на ГЕРБ, а единствената възможност за съставяне на правителство е на Има такъв народ. Не изключва варианта предсрочни избори и настоява за бързане в изборните промени. Ако се стигне до избори, така се каже, без някакви извънредни удължавания, за изборния кодекс трябва да се фокусираме наистина върху един минимум изменения и да почнем да работим върху тях, така че наистина да не позволим, ако мандатната процедура не завърши успешно, да стигнем до едни предсрочни избори, без да сме си осигурили свободни и прозрачни избори. С присъствието на партия като Изправи се мутри вън, хората от протеста получават представителство, посочи президентът Радев при консултациите. Аз се надявам, че тази нова енергия и страст ще се трансформират по най-бързия начин в воля за политическа промяна. Майя Манолова заяви, че тяхната формация ще подкрепи правителство на промяната. Отговорността е на президента третия мандат да бъде даден на формация на промяната, не на статуквото. Едва ли той ще бъде даден на най-малката парламентарна група, но пък третия мандат би бил шанс за съединението прави силата от протестните партии. Манолова съобщи, че още утре ще насрочи първото заседание на комисията за ревизия на управлението на Борисов. Вече е ясно, че утре ще бъде направена и следващата крачка. Президентът Румен Радев ще връчи мандат за съставяне на правителство на кандидата за премиер на най-голямата парламентарна група ГЕРБ СДС. Вера, благодаря ти. А ето какво става в парламента. Мажоритарен вот, нов избирателен район чужбина, видеонаблюдение, намаляване на членовете на ЦИК, дистанционно гласуване, вот по пощата. Това са само част от идеите, които вече са внесени в Народното събрание. Законопроектите за промени в изборния кодекс внесоха от ГЕРБ, Има такъв народ, Демократична България и Изправи се мутри вън. Не по всички предложения, както знаете, до момента има съгласие. Втората група законопроекти, внесени в парламента, са свързани с съдебната система. Те са на Демократична България. Засягат премахване на специализираната прокуратура и съд, реформа на КПКОМПИ, начина на избиране на председателите на върховните съдилища, както и работата на прокуратурата. Целта на други предложения е да предпазват от необосновано разследване без достатъчно доказателства. Първите социални закони са внесени от БСП. Сред тях е законопроект за преизчисляване на пенсиите, който да влезе в сила от юли тази година. Левицата предлага и промени в кодекса за социално осигуряване с фокус преодоляване на демографската криза. Повече вижте на сайта ни bnt-news.bg. Сега към очакваното от мнозина решение, свързано с ваксината на AstraZeneca. България ограничава вакцинацията с оксфордската ваксина. Тя няма да се прилага при жени под 60 години с повишен риск от тромбози или съмнение за намалени нива на тромбоцити. Какво ще се случи обаче с тези, които в момента очакват втора доза? Въпросът е към Цанка Николова, която работи по темата. Здравейте, пет са решенията, около които се обединиха от Националния вакцинационен щаб във връзка с употребата на ваксината на AstraZeneca у нас. Тя няма да се прилага при жени под 60 години с повишен риск от тромбози или ниски нива на тромбоцити. Второто решение е всички лица, получили първа доза от ваксината и не са имали нежелани реакции, да могат да си поставят втора доза от същата ваксина. Тези, които не искат втората им доза да бъде AstraZeneca, могат да се вакцинират с тази на Pfizer не по-рано от 84 дни след първата доза на AstraZeneca. Едва тогава вакцинацията ще се счита за завършена. Още за мотивите, които стоят за тези решения, вижте в репортажа, който подготвихме с Алеша Шаламанов. Клинични проучвания за ефекта от комбинирането на ваксините на AstraZeneca и Pfizer няма. Ние трябва да завършим процеса на имунизацията по някакъв начин. Това е в момента варианта, който сме възприели, текат клинични проучвания. Когато те завършат, можем да променим това решение, което сме взели към настоящия момент. На този етап още няма решение на Европейската агенция по лекарствата за смесване на двете ваксини. Това ще бъде безпрецедентна ситуация за няколко страни в Европа да се смесват тези ваксини. Тази ваксина, която ще се направи с друга ваксина, тя всъщност ще има ролята на бустер ефект, т.е. на една втора доза, която ще подпомогне имунната система да изработи един много по-напреднат имунен отговор.
Експертите препоръчват, ако чакате втора доза AstraZeneca и не сте имали сериозни нежелани реакции, не се притеснявайте да завършите имунизацията с оксфордската ваксина. Защото само тогава можем да бъдем сигурни, че техният имунизационен цикъл е завършен и завършен от гледна точка на завършени и доказани данни от клинични проучвания. Сертификат за имунизация ще се издава след поставени две дози ваксина, обясни здравният министър в оставка. Чакащите втора имунизация с AstraZeneca не трябва да записват час в електронната система. На тези дати ще бъдат осигурени достатъчно количество ваксини и също така имаме готовност да отворим и зелени коридор още в началото на май, тъй като за всеки ден през месец май ще могат да се правят по 50 000 дози на ден, тъй като пристигат около 1,5 милиона ваксини. През електронната система желаящите да се имунизират ще могат да изберат с коя ваксина, съобщи Ангелов. Премиерът в оставка Бойко Борисов е бил прият в Пирогов за ядрено-магнитен резонанс на коляното след контузия, съобщи за посветил нас Севделина Арнаудова от прес-службата на ГЕРБ. В момента оперират Борисов в друга столична болница, но тя не уточни коя. Борисов е с скъсан менискус. Силните дъждове от последните дни и снеготопеното доведоха до сериозно покачване на нивата на язовирите. Язовир Жребчево може да предизвика поройни наводнения, предупреждават от Екоминистерството. Язовир Жребчево е пълен на 83%. Язовир Студена се изпуска контролирано. На 82% е запълнен язовир Копринка, като от него се изпускат 20 кубични метра вода в секунда. Язовир Камчия прелива от 2 седмици. В София такси падна от мост в коритото на Владайската река при тежка катастрофа рано тази сутрин. Инцидентът стана при сблъсък между две коли на булевардите Сливница и Опълченска. Пътникът в таксито пострада и беше откаран в Пирогов. Сигналът за инцидента е подаден в 7 часа и 10 минути тази сутрин. Таксито се е движило по булевард Сливница, другия лек автомобил е идвал от улица Опълченска. Очевидци разказаха, че там редовно колите се засилват, за да хванат светофара в посока центъра и често минават на жълто. При сблъсъка таксито се преобръща и пада по таван в коритото на реката. Външните министри на страните от Евросъюза изразиха пълна подкрепа и солидарност с Чехия и решението на страната да изгони 18 руски представители заради взривяването на военни складове от руски военни служители. Първите дипломати на Европа призоваха Москва да спре с нагнетяването на напрежението по границите с Украина и в Крим и да се погрижи за здравето на Алексей Навални. Сега непреката ни линия е кореспондентът ни в Брюксел Деси Апостолова. Деси, ще има ли нови санкции срещу Русия заради скандала с Чехия, конфликта с Украина и отношението към Навални? Не чуваме добре Деси, нямаме връзка, затова ще се опитаме да я наберем отново. Сега още по темата, свързана с Емилиан Гебрев, компанията му не е изнасила боеприпаси за Украина с произход от Чехия. Това съобщиха от Емко, която е собственост на бизнесмена. Опровергават се и съобщенията, че унищожаните при взрива в Чехия през 2014 година боеприпаси са били техни. Според българското разследване, именно износ на оръжие за Украина е водещата версия за отравянето на Гебрев. Разследващи у нас имат данни, но не и доказателства за намесата на руските тайни служби в няколко инцидента в предприятия от военно-промишления комплекс у нас. Иво Никодимов следи темата. Разследването на отравянето на Емилиан Гебрев е установило, че тримата обвиняеми използват по две самоличности. Така Георги Горшков се подвизава и като Егор Гордиенко, Сергей Павлов като Сергей Илютенко, а Сергей Федотов като Денис Сергеев. Разследващите у нас са категорични, че и тримата са участвали в опита за убийство на Гебрев, сина му и техния служител. Не изключват обаче да има и други замесени, но доказателства за сега не са събрани. Установено е още, че тримата руснаци са били действащи служители на руското разузнаване и са работили под дипломатическо прикритие в различни страни, включително и в международни организации. И тримата са обявени за издирване с червена бюлетина на Интерпол, имат издадени и европейски заповеди за арест. Последното им известно местопребиваване е Москва. След отравянето на Емилиан Гебрев и случая с Сергей Скрипал в Великобритания, ДАНС засича поредица от руски дипломати, които извършват шпионски действия у нас. По всички разследвания са събрани доказателства, че служители на ГРУ
под дипломатическо прикритие у нас са събирали информация предимно за армията и военно-промишления комплекс. Само преди месец бяха задържани и петима българи по обвинение за шпионаж в полза на Москва. Двама от тях са действащи служители на нашето военно разузнаване, а като ръководител на групата е посочен бивш началник в тази служба. Тогава бяха обявени за персона нон грата последните за сега двама руски дипломати у нас. По това разследване бяха събрани доказателства, че българите са събирали и предоставили на руските служители на ГРУ по дипломатическо прикритие информация, която е с гриф секретно на НАТО. Повече по темата очаквайте в централната емисия. Ние завършваме с спортна новина. 12 от най-могъщите отбори в Европа обявиха създаването на Суперлигата. Очаквано, новият проект в европейския футбол предизвика огромен скандал. Какво представлява революционният турнир, който обединява големите клубове? Очаквайте в централната спортна емисия малко преди 21 часа. Сега е ред на коментарите по водещите политически теми. Следва още от деня с Поли Златарева от нашия екип. Довиждане! We'll be right back.